Представи си човек, който убива, разчленява и дори яде жертвите си. Звучи като филм на ужасите, но това е реалната история на Джефри Дамър. Дамър убива 17 млади мъже между 1978 и 1991 година. Той ги примамва в дома си, където извършва неописуеми жестокости, мъчения, канибализъм и опити да ги държи в плен като свои живи роби. През 1991 година, благодарение на смелата реакция на една жертва, полицията го арестува и открива ужасяващи доказателства. В затвора той остава безразличен към съдбата си, докато е убит през 1994 година от друг затворник, Джефри Дамър, истински кошмар, който показва колко тъмна може да бъде човешката душа. Абонирай се за канала за по-подробни и шокиращи видеа.